паметта е всичко това, което отличава хората от животните. И е направо учудващо, че дори в България не много хора знаят за съществуването на концлагерите, на затворите, за ужасяващите репресии. На 13 000 км от тук се намира един остров Рубен. На този остров Нелсън Мандела прекарва 27 години като борец срещу апартейда. И всеки средно интелигентен човек в света, дори всеки ученик, знае кой е Нелсън Мандела. На 13 000 км реципрочно, северно от остров Рубен е остров Белене. Не всички българи знаят за остров Белене. Не всички българи знаят, че Илия Минев е лежал в затвора общо повече от Нелсън Мандела. И затова ми се струва, че тази страница трябва да бъде отгръщана и прочитана не заради реванш, не заради възмездие, а защото какъв е смисъл да имаме памет, да се кълнем, че почитаме историята, ако не знаем най-новите страници от новата ни история. Защо е важно да се помни какво се е случило с хората, които са лежали в лагерите? Защото свободата, независимостта и хляба са най-висшите блага на човека. А комунистите искаха това да отнемат. И не само да го искаха, те го отнеха. И поради тази причина българският народ, в това число и аз, тръгнахме на борба срещу комунизма. Това трябва да се помни. Да се помни това, да се помни и режима на комунизма. По-благо нещо от свободата няма. По-благо нещо от независимостта няма. А колко години прекарахте в лагера? Тук в Белене съм бил 6 години. Слушай, вика, стената е бяла, вика, никът кажем да кажеш черна ще е, вика. Викам, никога такива неща, които не съм направил, нищо не мога да признае. А всъщност, да е. Какво ви обвиняваха всъщност? Всъщност ме обвиняват, понеже аз бях таксиметров шофьор, возил съм турци, американци, германци, араби, всякакви хора и българи включително. Какво съм говорил с тях? Що не ми дадахте, викам, един магнитофон да записвам? Аз главата ми към ние компютър, да знам какво съм говорил, но срещу държавата нищо не сме говорили. Да. Това е вече цялата работа. Кога попаднахте на острова? Моля? Кога попаднахте на острова? На острова, когато тогава ме задържаха на 16 януари и тук на 8 май ме докараха след 111 дена разпит и най-тежки условия по бойща. От тия 111 дена, 19 дена следствие, 5 дена тормоз само. Аз се чудах как издържах. И след 111 дена ме закараха с други другари оттам. Закупчаха на и в Белене. И в Белене стоях до 86-та година, до 6 май. След като проведихме една гладна стачка, тук има на 2 км и половина, може би, заставата, дето му викат, да, то е малко по-усилен режим от другите, от общите. И оттам започнахме гладна стачка, април месец, 86-та. Нашето искане е следното. Ние сме без съд, без присъда, ние нямаме вина, ние сме виновни само за това, че сме турци и не си даваме имената. Срещу насилствената смяна на имената ние сме против това и за това. Без съд, без присъда, ние, вие нямате право да не задържите тук. Преките вдъхновителите на така наречения възродителен процес са починали, начало с Тодор Живков, да, Кубадински, Иван Атанасов, Петър Младенов и другите, но преките изпълнители на техните заповеди все още са живи. Ние тях искаме прокуратурата да води предварителното разследствие, изпълнителите, да, изпълнителите, и те да бъдат обязателно наказани. Иначе, когато от историята поука не се взима, историята се повтаря.
Бях учител по география. В началото на януари, на 2 януари след нова година, ме взеха от час по география. Същата нощ пренощувах в районно управление Момчилград. Следващия ден с една специална джипка ме докараха в Белене. При направените следствия се оказа, че аз съм националист. Националист. И човек с име може да проведе организирани протести срещу властта. Това е причината, за да съм бил докаран тук на острова. Тук престоях 16 месеца. След това ни прехвърляха в лагера Лоболдол и там престоях около 13 месеца. След майските събития 1989 година бяхме депортирани в Австрия. Оттам турските власти не взеха в самолет и ни докараха в Истанбул, където след време почнахме вече новия живот. Тук освен физически насилие имаше и морални натиск, морален натиск. Например, аз бях се оженил в май месец 1984 година и детето ми се роди на 21 януари. За рождението на детето си научих след 3 месеца, веста получих след 3 месеца, а първата си рожба взех по прегръдката си на 2 години и половина. Това беше особено тежко за мен. А климатичните условия през 85-та година бяха много жестоки. Тук се случиха най-студените дни от 100 години насам. Дунава замръзна, температурите достигнаха до минус 29 градуса и ние бяхме в кили, където нямаше никакво отопление. Значи мръзнахме като кученца, но човек издържа на всичко, стига да имаш желязна воля. Така че оние години не се прощават. Годишното поклонение е символа на паметта за концлагера Белене и за неговите жертви. Големият проблем тук е, че както виждате, и на днешното поколение има десетки хора, които са дошли от България и от чужбина, но държавата липсва. Липсва в какъв смисъл? Липсва в смисъл на това, че това място от 10 години е в процедура на обявяване на паметник на национален паметник на културата. Партийният дом на тоталитарната БКП преди 3 години получи такъв статут много бързо. Министерството на културата финансира този проект, но за Белене ситуацията е коренно различна. 10 години процедура, 3 комисии, нито едно решение. Ние сме готови на есен при ново правителство вече да поставим въпроса на министър-председателя, защото е срамота за българската държава да има такова място на репресии и тя да отсъства от него. Коренно противоположна липса на политика, така както са направили Полша, Чехия, Словакия, Унгария, Румъния. Ние отново сме много-много далеч след тези страни, които са запазили тази национална памет, защото тоталитарният комунистически период е част от българската национална памет. Може би ще бъдем първите, които ще протестираме пред Министерски съвет не за пари, а за памет. Направим впечатление, че тук има много бивши лагерници турци. Това също е една много срамна страница от българската история. Насилствената смяна на имената и много хора са лежали заради своята съпротива срещу това. Вашият коментар? Ще припомня, че тяхното дружество, което е обединено точно лагеристите, които са лежали тук, протестира
срещу опитите на определени издателства да фалшифицират учебниците по история по новата учебна програма, точно за този период, и ние успяхме да спрем тези учебници. Това, което мога да кажа за лагеристите от периода на насилствената смяна на имената на българските граждани от турски произход, че те живеят с тая болка и днес, те ще живеят и до края на живота си. Работя много активно през последните години с тях и това, което те са преживели, го преживява така все едно, че това се е случило вчера.